Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Gartic Phone. Играта, в която всеки от нас дава дума и след това трябва да я рисуваме. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че във вторник от 14.00 съм наживо в стрим канала, където заедно с вас ще играем GTA 5 и ще гледаме трейлърът на GTA 6. Така че не го изпускайте. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Сега ще бъде болезнено. Само аз и си ги пиша даже предварително. Да, и аз и само копипействам след това. Да. Защото чух на някой клавиатурата да штрака мега рязко. Това ако не е Сашко. Добре, това... Майко мила, това ще го объркат. Сигурен съм. What? А моля да напиша просто думата на рисунката. Не. Аз така правя. Кой е проблем? А, Ангеле! Добре, аз ще се постарая, но... Това не, ще... по принцип така правя, бе. Това ще прилича на разпънат килим. Леле, майко. Това ще бъде най-грозата ми картинка някога, която съм правил. С която не игра в Fortnite. А, oh, what? Така, това... Какво? Не трябваше да е май толкова... дебело такова, не знам. Дебело? Оба, извинявам. Ползвайте си инструментите, адекватно ще са ви от голяма полза, повярвайте ми. Така... Опаля. Аз май съм готов. Ти си бърз. Много е просто, но е много лесно. Човек, имам чувството, че от таблет е по-трудно. Еми, трудно си е. Ти, Сашко, да се направиш на тарикат. Смей се, смей се. Така. Сега да ти направим... Оу, няма да ги правим така. Това трябва да е... Ето така, в розово, нос. Уши, нос! Мали, спекох го бързо на... Сега трябва да... Звъни телефона. Да си личи, че насред... височината. Високо, високо, високо. Мхм, доста високо, само дано хората се сетят. Какво е? Е, брат, ко направих? Еми, наистина това е най-грозното нещо, което съм правил. Кой го е написал? Добре, може да гледам от интернет, казахте. Ако не се сещаш, кое можеш? Така... Чуков сакът го каза, аз това видя. Опаля, аз това сега ще го направя хубаво, надявам се. Оп. Правим едно око. Опаля. Сашко, ти си на курс по рисуване, ние сме цели художници. А, това не ми хареса как го направих. Така. Как? Добре. Малка муцунка да му направим. Това ще го боядисаме в розово. А, жълто. Слагам жълто и казвам розово. Не, това не ми харесва така. Опаля. Пак жълто. Не, всъщност, пак както... А, стига, бе, бат. Добре. Ми, често казано, май ми хареса как се получи. Прилича на злодей. Поради някаква причина. А, вече не е чак толкова злодей. А, знаете ли какво мога да му добавя? Понеже май е женско. Ето така. Добре, избухах малко. Не, забравих това. Няма значение. Това трябва да е това. Или е това, или е далматинец, не знам. Някой рисува с пастели обаче. Не използва черни линии. Оли, как си кажа това, бе? Моли да нарисувам вече, стига.
Така, това ще бъде лесно. Бате. Не, ангеле! Това кой тогава? Това трябва да се му убие, брат. Това ще бъде добро. Опаля. Пам, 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 пам. И лесничко да е. Майко мила, поправя се живота си. Това малко към жълто трябва да пие. Ето така. Май, готов съм. Браво. Всъщност, мога малко да го тунинговам, защото имам време. То. Ето така. Опаля. Ми добре, стана прилично. Цак, и аз съм готов вече напълно. Усещам, че накрая ще плача от някои картинки. Айде, пак се измиха прозорците. Аз това ще си го сложа като саунд алърт. Чуш си го на аларма. Мале, ще си чупа телефона. Така, и последна дума. Ей. Това защо има тумор, бе? Ле-ле-ле-ле-ле. Да, вече по-бързо. Така. Тук малко ще таковаме. Така. Мишка, защото това е много добро. Просто за да стане хубаво. Опаля. А това не трябва да е май. Точно така. Гумичка. Мале, да не ми стигне времето. Така. Моля. Мама, да съм някаква художничка. Някой би трябва да се сети. Кой каза, че е художник? Аз. Значи не си? Обвиясли не съм. Така. Вече. И тук слагаме тези. Сега ще бъде много интересно как ще ги напаснем. Въй! Много добре бих казал. Това последното не влезе много добре, ама нищо. Значи, това, което рисувам в момента, ми е най-хубавата картинка. Някога в тази игра. Силни думи. И на мен е доста време се получава за сега, а то може би, защото смених на мишката. Ааа, съсетиш, че с мишката е по-лесно. Тихо по тебе. Някой му съсипах нещото, съжалявам много. Така. Опаля. Добре, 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 стой, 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 стой. Няма време. Мара се да рисувам. А, не, това не ми се получи. Добре, нека го направим да така просто. Нека, нека сме да започнем. Толкус! Така! Кой лефта? О, не. Нека смеха да започна. Менчето лефната ни е във. Така, да видим кой как се е справил с моят Фреди. Така. О, да, няма да е Фреди. Е, добре, добре, Адро го е направил топ. Бургера го е познал. Не. Това педо бейър ли е, бе, брат? Мечка гризли педо. Да. От Фреди към педо. Ми то горе-долу... Е, да. Мечка ли е, мечка е? Е. Добре, браво, Сашко. Абе, стигнало е. Добре, че Барбито не знае какво е това. Така, Ангел, какво е дал? Моята тръгна да става на педо бейър. Ето, значи това трябва да го кикнем според мене. Ангеле, знаеш ли, че ще направиш такава мизерия? И какво е? Магаве, кога си виждал хартиени 3 лева, бе? Той даже долари е направил. А ти си виждал 3 лева на цяло? 2-1. Еми, де да съм? Не, това някого тута... Един два жетона върху зелен фон. 12 лева! 12 лева! Добре си!
сме? 12 стотинки. Нямам думи. Само лъка не сме се събрали. Значи, ебати инфлацията от 3 лева на 12 лева на 12 стотинки. Няма проблем. Инфлация е после дефлация, брат. Как ли не? Как ли не? Как можа да ми дадеш това? Е, виж колко добре си се справя. Прилича на някакво желе, брат. Консерва, е, нищо. Да, да, наистина е като консерва. Еми, как са... Ехе, добре, добре. Браво. 3D танк. Кой го прецака? MC. Когато не познаеш какво е танк. Е, този даже се стреля добре, добре. Богна ми. Е време за моя чедьовър. Ужас. Фу! Как ужас? Рисува с линика, с линика. Да, да, да. Еми, с линика си го рисувам. Ето, има формички. Еднорог. Ама разбира се, ти си избрал дори еднорог. Да, да, да. Еми, да. Моето е брутално. Къде са рога? Пича, не знам как го държат краката. Той ще счупи. Моята е... Това е прасе, брат. Това е прасе. Да, буквално. Тихо! Малко дебел го направих за Коледа. Ти е виж моя, брат. Рекси! Рога му шотоки назад. Айде, пак изми прозорци. Мога да кажа, че съм се справил много добра. Да, да, това прилича на лъв, брат. И на носорог. Да, Ангел, по-добре пак. Това е добра град с грива на лъв. Летяща катерица, бе, и това дано сте го познали, защото ми беше трудно да го направя. Искам да опитам, каква е това отгоре? Добре, добре, това му е... Каква е тази отгоре? Това му е носа. Каква е тази пъпка отгоре? Да диша. Бати килима, брат. Защо логото на Андроид изглежда като летяща катерица? Ай, това е прилеп. Това е, брат, по моя главата. Значи, пристарах се много за тази катерица. Виж, всички са познали обаче. И сега Ангел... А, това е монстъра. Летяща мишка, човек. Брат, защо? Защо опашката му е като листо на дърво? Това вече буквално прочава някой килим. Често на края. На препарирано такова килимче. Да, да, да. Ой, майко. Камила в пустиня. И гледай сега, гледай сега Ангел какво е направил. Не, някой друг. Някой друг. Това пича на пачца. Някой друг. Чакай, чакай. Монстра ли? Не, кой е направил това с... Тумора, бе, брат! С тумора! Бурки! Не! А, ако чуете в интернет, изглеждаше по този начин. Да, да. Мо, ви прата скриншот. Това ще ви скриншот. Ломери, гадно. Коя е последната дума? Праскова. Да, тя е минала през всичките... Такива плодове. Ама не и праскова. Да. Ууу, монстъра, браво, много яко. Мандарина. Как от това видя мандарина, бе, човек? Как от това видя мандарина, бе? Мандарината стана на портокал. Брат. Какво ще бъде следващото? Е, трябва да е портокал. Добре, поне това е оцелил. Представяш се да беше абсолютно. А дори направо мандарини обаче. А пак стана хана мандарини. Ох. А, още думи ли имаме? Да, е, това вече не го знам. А, не съм виждал такова нещо. Това е от Fortnite. А. OG. Това, аз никъде не съм го видял. Хамбар. Ало, това е минало към, към конюшнята. Това конюшнята. Еми аз тук сега написам конюшния скон. Да, това не е стигнал до края, обещавам ви. Той е направил само коня, пича. Еми да, тя му пони. Стига да. А къде защо падай не е бял, бе? Това човек пет пъти го рисува това нещо, бе. Това да пъва ли се да го поправи? Не знам. Излязло му е. Не, не, вие сте скандални. Добре, мислете си следващата дума. Готови ли сте всички? Да. Да. Нома, нома, ей.
Айде. О, what the fuck, това ще е трудно. Добре, това определено и мен ще ме затрудни. А докато го нарисува... Трябва да правим някакъв. Показа, Сашко? Надявам се, моето да се е паднало на тебе. Което случайно да е аниме. Еми да, на нея се е паднал. Да, разбирам. Според мен не разбираш. И не можеш да го направиш. Те се пробваме, бе. Кумичка. Оно е това малко по-насам. God damn. Не! Бах ти кошника направих аз. Това е невъзможно да го нарисувам. Еми той аз... Аз пък огладнях от рисунката си. Мале, време няма, време няма. Да, пък има толкова още за завършване. О, Jesus. Дано се сетите кой е. Но малко ме съмнява. Може би... Ще дам малка подсказка. Бързо, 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 бързо. Не! Еми... добре, това трябва да е... Това, надявам се. Е, добре, вие сте ми дали нещо адски лесно. С това ще се справя без проблем. Само, че няма да стане интересно. Така. Опаля. Бате. Направя тази коса, бе, брато. Да. Ти да не би да правиш моето. Идея си няма. Mockingbird. Добре. Макдоналдс. Готово. Кът... Не, не можах да го нарисувам. Еми, то. Аз сега като не ги знам тия герои, какво правя? Ще пишем толкова, кое да знам. Майце, пиша на него, ама. Това трябва да е. Да, да, това знам вече, кой е на ангел. 90% от случаите е на ангел. Бургера на прав път, само ти кажа. Какво? Викам на прав път. Бате, ще напиша най-голямата глупост, е така, за да се спукате от смех. Ей, аз сам не натиснах такова. Конформ. Това, което си мисля ли, трябва да е... Значи, този дед ми го е написал, това такова нещо не съществува. Значи, щом Габи се смее толкова жестоко, явно той го е. Не, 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 не знам. Ми май не съществува, брато. Да, Габи го направи. Съм бедена. Сашко! Случайно да си написала Канеки? Аха! Обаче аз... Затова исках да стигне до тебе. Да, само че аз не мога да го нарисувам. Е, хубаво. Описал го добре, нали? Да, аниме аватар с червено хуй маска и коса. аз го нарисувах, само да кажа. Опишите ми. Сега път ще гледаме. Бе, стига се опак. Не беше много добро, ама мина. Пичо, с дори не мога да навър едното в друго. Аха. Имам сериозен проблем. Добре. Защото първоначално си мислех, че е нещо друго. Тръгна да рисуваш другото. Тръгнах да рисувам съвсем друго нещо в началото, Сашко. Но добре, мисля, че горе-долу... Няма, брат, аз не мога. Оле-ле! Какво е това? Това ми харесва, но прилича на ком. Габи спри са. Айде, народе! Добре, вече ми стана любопитно какво е станало. Ама проблема е, че той като сме има разсмива и мене. Ама аз не мога разбира, той ще сме.
Добре, това ще бъде, това ще е лесно. Мога ли да питам кой и защо? Някой така е преценил. Това е... Сега... Така... Опаля. А пак перспективата, брат. Май трябва да ето така. Това даже може би малко по-бледо. Това още по-бледо. Как върви, Сладури? Не върви. Прилича на извънземно. Предполагам. И то като теб, Ангеле. Както винаги е. Аз съм готов. Монстър, ти да не си готов? Готов съм, да. Трима човека не са готови обаче. Четирима. Искам ли да видя какво да сте направили с моето? Някой няма да успе. Да. Айде. Айде. Това дори не е стигнало до мене. Омни трикса, добре. Харесва ми на монстъра. Гумено топче! Сашко! Браво, бе, Габриеле! Ръцете са го сплескали. Беше много сложно. Ой, сега, пригответе се, бъдете готови. Има и кученце, не? Добре, пак сме стигнали поне до нещо в космоса. О, господи. От Бентен до нещо в космоса. От Гумен от топче до космоса. Баричка се Ян, това никъде не го видях. Фояме тук. Ян с Охлюв. Виждам по Занго. Еми не стана точно така, съжалявам. Какво си по Корни? Аз се чудех откъде да иде това Корни. От баричка към нещо полезно. Корни с банан? Прича на банан. А прича на билеч, бе. Ай, на билеч, то спък. Ламята с паска. Оле, не. Зив три хвала. С паска. Какво е това? Змича с три хвала. Измей. Е, добре. Това е триглав кон! Ти си кон! Значи, опитах се. Това е най-доброто, което мога да направя. Писа ти е червей, бе! Това са извънземни. Не, ангел, просто е next level. Адро. Тойота Супра. Да бе, да. Еее, брат, направя като серика, бе, Сашко, бе, брат! Добро! Ама аз мислих, че е серика. Е, почисти ми познал. Малко задница. Еми, заради задницата помислих, че е серика. Задницата не се не подвежда. О, не. Първоначално написах супер и после го издриг и написах серика. Е, браво на тебе. Еми, човек, управи си задника. Какво му е на задника, ми? Кола с една гума. О, брат. Бате, аз дойдам. Монстъра е направил. Аре, бугера. Стълби. Не, е, това ли е било? Оле, ето, Боже, това господи. Нещо казах, че не съществува. Infinity. Как го изкривил? Също смай съществуваше, но беше невъзможно да го нарисувам. Дрифт. Ето това очудохме. Е, как бе, аз го познах? Добре, тук си се справил. Я го познах. Я да видим. Кой да, го е рисувал? Сашкото. Да, Сашкото два пъти е нарисува една също кола. Да, буквално. Да. Ей, тя ще го е написала. Харесва ми, че пишете повече. Да, Адро направо я е блъснал. Канекито. Какво е това? Това при мен не е идвал. Добре. Аз като не гледам... Ама аз го направих много, защото в последния момент се усетих, че е той. Токио Тул. Токио Тул. А, той е...
Сави дя. Ох, еми... Това ли е било? Майко! Това рабим, бе. Ще го познаеш, мина. Да, добре, бе. Добре сме. Кой е топ баба, бе? Човек. Еминем. Защо ми се падна на мен първо? Абе го, Mockingbird. Тръгнах да му правя микрофон, обаче имаше разстояние и го направих цялото черно. Ти да видиш. Ти да видиш моят микрофон. Аз го видях. Да. Това само Еминем не. Това е някой дюнерджия човек. Моите се прилича само микрофон на спирача на дядо ми. Да. А, Ангел и твойто. Микрофона прича на Чехъл. Да, бе, Шаро. Е, добре. Сашко тук е била. И кой остана? Карта Уно. О, моето е много добро. О, моето беше много зле тук. Ангел направил 4 квадрата за една минута. Да. Ама най-лево ще слага стрелки да се види, че е 4+. Моето прилича на Макдоналдс реклама. Да, Монстър е направил кълбо. Тойота лого. Да. А не, не може да бургера ми каже, че... Добре, на бургера ми харесва. Кое че е невъзможно ли? А, да. Мале, направо не знам. Заболявай корема от смях. Надявам се вие да сте се забавлявали с нас. Ако е така, счупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.